1906 we set sail from the sweet cove of Cork. We were sailing away with a cargo of bricks for the Grand City Hall in New York. 'Twas a wonderful craft, she was rigged fore and aft. You know how the wild wind drove her. She stood several blasts, she had 27 masts, and they called her the Irish Rover. We had 1 million bags of the best lawyer rags. We had 2 million barrels of stone. We had 3 million sides of outflying horses' hides. We had 4. Аз стартираме с тазгодишното бладисване на великденските яйца. Ето работното ни място, където ще се проведе цялото събитие. Тази година, за съжаление, имаме спукани яйца. Но това е положението. Ето първото червено, което правим всяка година. Добър ген! Представете се на нашите приятели. Аз съм Боби Пешеходец. Тази това е процес, който се свършва в реално време. Смущения, но това е само до 1 септември. След това цифровизацията навлиза и всичко ще идеално. Значи така, момчета, разбрахме се, единия край за врата, другия за клона. Чичо, снимаш ли, Чичо? Селото! И слава! I went down to the tree to check out the stream, but I stood under up upon the all-night Виж ми моите ръце. Ема ли с така бия? Ето това е разликата между които. Уважаеми онлайн зрители, забелязвате, че ръцете на господин Димитър Зегов са ослепително чисти, докато за сметка на това, на Боби Пешеходеца, погледнете му въпросните ръце. If you didn't have the money, you could your hand break there. Уважаеми онлайн зрители, виждате как грандфадерови Райко деца прави витаминозна мърганозна салата, за да му става патката. Не сме гелбен, в тяпка не може така. Не сме гелбен. Ние участваме само в пиар кампанията за разрешаване на гейбой. Иначе не са геове, те просто са актьорите, които участват там. Ние сме прорачени с зойка, да. Нещо от зопка. Но салата наистина издържа мега... Така. Не, някакси като видя двойка мъже голи до кръста, които се разбират... Чрез Чичо. Може аз греша. Да.
зрители, кръвта вода не става. Ето го журето, гледайте какъв огън е спретнал. И сега вече ни предстоят само мръвки, пържолки и други... чушчиците. И чушчиците. Да. И други приятни неща. Ето ги чушчиците. Можете да ги видите. Парат, не се барат. Парат, не се... Ох, не се барат. Пари ли ти, а? Пари. Чичо е свикнал. Има люлекови нощи, невиждащи очи, притулен час. Още има люлекови нощи, Трябва да бъдат заснети, казват се Кози Рок. Подходящо за правене на шопска салата. Нетърпеливи жестове слова, които те спасяват без остатък от вечната мълва. Още има люлекови нощи, невиждащи очи, притулен час. Още има люлекови нощи, безумия от закъсняла страст. И ето я пределната отплата, един акорд обсложен после слов. И доловили тоя звук в сърцата, умират разрушени от любов. Още има люлекови нощи, още има люлекови нощи. И ето я пределната отплата, един акорд отсложен после слов. И долови